текстове, които могат да се тълкуват двояко и по този начин самата Централна избирателна комисия, а от тук и резултатите за изборите могат да бъдат оспорени. Днес предстои да внесете повторно кандидатурата на Маргарита Златарева. Вече е внесена във вчерашния ден. Внесохме проект за решение, с което да се измени гласуваното във вчерашния ден решение на Народното събрание, като сме посочили името на госпожа Златарева, доцент Златарева, за заместник-председател. Нали чухте обаче ултиматума, че това решение може да се приеме само ако да бъде преразгледано от страна на държавния глава? Всичко съм чула. Ситуацията в парламента, аз много отдавна си мисля, че няма къде по-надолу, но всеки ден се изненадвам, че може още по-надолу. Благодаря ви за тази гледна точка. Ще се разменяте сега с Мая Манолова, заместник председател на парламента, влиза в нашото студио след секунди с гледната точка по темата какво се случи вчера. Продължаваме с Мая Манолова, която, както ви казахте, току-що се размина с Цецка Цачева. Не успяхте да влезете дилово в студиото, но очевидно имате какво да кажете на ГЕРБ в момента с ситуацията вчера. Нека да започна с едно поздравление към всички кюстендилци, към хората от моя избирателен район. Днес е празник в Кюстендил. Идването на пролета, всъщност ако не знаете, и вие и зрителите, пролета идва от Кюстендил. И да им пожелая светлина, топлина и пролетно настроение в днешния прекрасен пролетен празник. Пролета ли да стъпва по най-добрия начин в парламента? Да, за съжаление, и в най-лошия ми кошмар не съм си представила, че прилагането на новия изборен кодекс ще започне по този начин, че президентът ще си позволи да наруши закона, грубо и брутално да наруши изборния кодекс, нарушавайки по този начин и основни конституционни принципи.